Мога да открия рая с всеки, когото срещна. Всяка връзка има цел. За да излекувате скуката, поемете емоционален риск. За разрешаването на един конфликт е нужна една обща, по-висока цел. Конфликтът е възможност. Даването е получаване. Ако обърнем внимание на страха, то е половин вълнение. Вместо да скачаме надолу с главата, можем да обърнем внимание на малките неща в живота си, в ежедневието си. И те ще бъдат най-добрата тръпка.